could let our friends crash in the living room. This is our place, we make the call. And I'm highly suspicious that everyone who sees you wants you. I've loved you 3 summers now, honey, but I want them all. Can I go where you go? Can we always be this close forever and ever? Take me out and take me home forever and ever. You're my lover. Ladies and gentlemen, will you please stand? With every guitar string scar on my hand, I take this magnetic force of a man to be my lover. My heart's been borrowed and yours has been blue. All's well that ends well to end up with you. Swear to be over dramatic and true to my lover. And you'll say all your dirtiest jokes for me. And at every table I'll save you a seat. Lover, can I go where you go? Can we always be this close forever and ever? Take me out and take me home. I speak the name of Jesus over Аз отнася и за двамата your hurt. да се отдаме с живота. I will ask my Жената God to или с move. мъжа, I speak the name 'cause it's all that I can. която обичаш или който обичаш, през всичките дни на стоятния си живот, който той е дал, така че има вече семейство. Pray for your healing. Виждаме, че беше първо създадено. Всичко, което Бог беше създал, Pray that the fear като негово творение, in Jesus' name. когато Бог създава семейството. I pray that След it това започва breaks through. другите неща, What happened today? банки, училища и така I нататък. pray miracles. Но Бог е създал първо семейството. In Той казва, обичам те Jesus' се, name. наслаждавай се на живота. Jesus' name. Така че противникът ще се опита да ви раздели, да, той няма да спре. Той няма да спре, но вие имате един защитник. Имате един Господ, който е с вас. Така че изпитания ще идват към вас, но с Господа винаги ще видите победители. Ако говоря как апостол Павел, с човешки или ангелски езици, а любов нямам. Аз съм само една, която звънти или кимвал, който брънка. Така че колкото и финансово да докараш на моите животни, било автомобили и така нататък. Георги ще повтаря сега глава на това семейство. Аз, Георги, давам обещание, Мария, че ще карам по молове, магазини. Това беше. Както каза вече, аз съм Георги, така. Добре, давам обещание. Пред Бога, пред небето и пред всичките тези хора. Пред Бога, пред небето и Пред всичките тези хора. Обещавам да те обичам, почитам, закрилям, насърчавам в бедност, богатство, в здраве и болест.
която отхвърля. която отхвърля. И във всичко от сега до края на нашия живот. Всичко от сега до края на нашия живот. Ама хванете се за ръцете, така не става, бъдете си рикам до така се прави. Обещавам да бъда твой опора Обещавам да бъда твоя опора в добро и зло в добро и зло и да извървим и да извървим земния си път земния си път в присъствието на Бога. в присъствието на Бога. Обичам те и ще те обичам вечно. Обичам те и ще обичам вечно. Може да се погледнете очи в очи. Влюбено. Подай пръста на Георги. Георги. Стой си да Георги така. Добре, още няколко думи. Този пръстен Този пръстен е знак е знак на нашия завет. на нашия завет. Заветът на любовта Заветът на любовта между нас. между нас. С това запечатвам С това запечатвам всички мои обещания. всички мои обещания. Ходи също с крас. Браво! Добре? Света Мария. Аз, Мария, Аз, Мария, давам обещание давам обещание пред Бог, пред Бог, пред небето пред небето, и пред всичките тези хора, пред всичките тези хора, тези свидетели. всичките тези свидетели, Обещавам да те обичам, обещавам да те обичам. Амин. почитам, Читам, закрилям, закрилям, насърчавам, насърчавам, от бедност, от бедност, богатство, богатство, здраве, здраве, болест болест и във всичко и във всичко от сега от сега до края на края на нашия живот. нашия живот. Обещавам Обещавам да бъда да бъда твоя опора твоя опора в добро, в добро, зло зло и да извървим и да извървим земният си път земния си път в присъствието на Бога. в присъствието на Бога. Обичам те Обичам те, и ще те обичам вечно. те обичам вечно. Стой сега, стой. Добре, продължаваме. Този пръстен Този пръстен е знак е знак на нашия завет. на нашия завет. Заветът на любовта Заветът на любовта между нас. между нас. С това запечатвам С това запечатвам всички мои обещания. всички мои обещания. Браво! Може да се ще го направим по-официално, когато случат гражданство.
Почивка. Айде, благодаря ви много, че ни уважихте. Айде, майко да те